Това видео ще реагирам на победата на ЦСКА 1948 на Черно море с резултат 4-1. Червените не спират да побеждават от началото на сезона. Това е репортаж, 6 минутен репортаж само от головете. Само преди да отидем към репортажа и да реакнем на головете на ЦСКА, искам да ви покажа класирането. Хора, това е класирането в българската F5 лига. Вижте кой е на първа позиция. ЦСКА 1948 води пред Левски, Лудогорец и другото ЦСКА. 13 точки за тях, 5 мача, 4 победи и 1 равен. Така че хора, аре без повече да се бавим, отиваме да изгледаме репортажа от вчерашния матч между двата отбора, който се игра в София. ЦСКА 1948 срещу Черно море. Между другото, това е състава и футболистите, които ми правят впечатление са Георги Русев. Ето го тук е Георги Русев, който е капитан на този отбор. Да, отпаднаха от Европа, от Панатинайкос преди няколко дни, но в българското първенство си мисля, че този сезон ще направят нещо голямо. Също така има доста български футболисти. Петър Витанов също така вижда много опитен футболист. На вратата Алекс Божев, млад футболист също така. Имат доста добри футболисти. Нека ми е доста интересно да вие състава на Черно море, които от началото на сезона не се представят по най-добрия начин и Илиян Илиев не знам какво прави с този отбор, обаче се представят много слабо. Виждам Георги Лазаров, 19 номер, ето тук виждате стрелката. Николай Златев също много ми харесва като футболист. Кристиян Томов. Чайте, вие на кое място се намират Черно море? Черно море се намират на 12-та позиция. Те са в зоната на изпадащите. Те имат само една точка от 5 мача. Имат 1 равен и 4 загуби. Нещата не изглеждат добре за моряците. Но, хора, без повече да се бавим, нека да видим сега как се е развил матча. Това е 6-минутен репортаж, така че ще ми е доста интересно да видя какви голове са допуснали Черно море. Виждам и Живко Атанасов, между другото, който е капитан на Черно море. Дълги години, знаете, разбира се. Между другото, преди да изгледаме репортажа, хора, много се чудех дали да отида на този матч, но матчът беше в 10 часа на Витоша. Мале, много тегло. Ако беше националния стадион, сигурно щях да отида на този матч, но това е лека подробност, която исках да спомена. Матчът започва, Георги Русев е това. Пак казвам, това е 6-минутен репортаж, ще видим само най-добрите моменти. Минутата е 6-та, атака за Черно море. Какъв пас, стил Бруно Фернандеш, това ли е възможността? Николай Златев стреля там. Много ми харесва Николай Златев като футболист, но пасът тук беше страхотен. Стил Бруно Фернандеш, между другото, много добре си измъкна там, стреля сам срещу вратаря, топката отиде над вратата. Но в крайна сметка добра атака, добре са започнали моряците. Мал шанс след това. Николай Златев, който стреля, пак казвам, много ми харесва като футболист. Минута е 10-та вече, нека да видим атаката, новата атака за Черно море. Отново пас там, много добър. Това трябва да е страхотна възможност. Черно море, ето го и гола. Ето го и гола за моряците. Явно са повели в 10-та минута, повеждат. Между другото, Пичагата, който подаде паса там с левия крак, курв паса, който влезе навътре, беше страхотен. Ето ги и феновете на Черно море, около 20-30 човека, които са пропътували от Варна до София разстоянието. Ето този пас, хора, невероятен пас. Страхотно поемане с десния крак и страхотно завършване с левия крак. Буквално с 3 докосвания успяха да матират защита на Черно море. След това изстрел там в 13-та минута на матча. Вратаря на Черно море спасява. Отиваме към 16-та минута на матча, 67-ми номер, така пробива, това е матча, преодолява съперник, след това добро центриране! Какъв изстрел там с странична ножица, там от играч на ЦСКА. Браво! Искам да го видя отново това. Това беше страхотен изстрел. Връщам атаката много малко. Пичагата с 67-ми номер преодоля там за левия бек на Черно море, центрира там с десния крак. Вижте каква странична ножица! Браво! Такива неща искам да виждам в българското първенство. Сега 35-та минута на матча, следва центриране там от Георги Русев. Там ето го изстрела и това е гол. Гол, вратара не прецени излизането си и гол там от защитника на ЦСКА 1948. Много непреценено там излезе вратаря и просто го изпревариха. Не можеш да си позволиш в твоето наказателно поле, където трябва да си цар, да те изпреварва така. Резултата... имало е засада. Гол няма да остане. Имало е засада. Значи резултат се запазва 1-0 в полза на Черно море. Отиваме към 40-та минута на матча. Корнер! 67-ми номер стреля! Какъв гол! Това Пичага даже не поиска да се зарадва, все едно всеки ден вкарва такива голове. Това е брутален гол, много красив гол с външната част на обувката стреля. То гол ми напомни на един гол на Павард срещу Испания.
Нали, Испания, Португалия на 2018 световното първенство. Вижте този печал как се зарадва. 1-1. И така явно е завършил първото по време. 1-1. Матчът е бил доста интересен и затова ме е яд, че не бях отишъл на този матч. Ето го Илян Илиев, който не знам, ръкомаха там и... ето го Илиев, който влиза през второто по време. Таран влиза в игра за за ЦСКА. Нека да видим. Мале, през второто по време ЦСКА са вкарали 3 гола и тотално са трашнали отборът на Черно море. Току-що започва второто полувреме. Има още 3 минути от този репортаж, така че ще гледаме само и единствено голове. Но много ми харесва ЦСКА. ЦСКА този сезон, пак казвам, ще направи нещо много, много голямо. Така че, да, мога да ви го гарантирам, че се бори за титлата този отбор на ЦСКА. Нека да видим 52 минута на матча, там средата на терена разиграват, доста добър трибъл, подаване там на дясно крило, нека да видим това ли е възможността, ето го и центрирането, пас към Илиев, който се появи и 5 минути по-късно вкарва, то печага също не се радва, какво е случва с играчите на ЦСКА, вкарват голове все едно във всеки един матч, вкарват по 10 гола и така вече им е писнало да вкарват голове. Това е страхотен гол, страхотна атака, пас там, разцепваш защитата на Черно море с левия крак, Илян Илиев, обаче тук не може да повярва. Тук се ядосна на защитниците на Черно море, защото не успяха не успяха да противодействат на този пас. Това е много лесен гол за Тарана. Той е много опитен Илиев и може да вкарва такива положения без абсолютно никакъв проблем. Вече отиваме към 63-та минута на матча. Нова възможност, отново Илиев е. Следващия вратаря пропуска топката. Ето е възможността. 67-ми номер стрелят. Втори гол за този играч. То пичага, ако не се лъже, е десен бек. Ето, този път се зарадва, вкарва. Мале, 3-1, минутата е 63, тук много умно прескачане на топката от Илиев в наказание. Ето го отново Илиев, треньора на Черно море, който се ядосва. Но това е много красив гол. Много красив гол. Много умна игра от централния нападател на Илиев. Браво. 3-1, минута е 70, 20 минути до края на матча и ще видим още един гол в този матч в полза на ЦСКА. Тук между другото техния капитан излезе, Русев, това е атака за Черно море, топката изрита на контратака, минута е 82, сам срещу вратаря, вече е играч на ЦСКА, да видим дали ще успее да преодолее вратаря. Да, 4-1, 77 номер вкарва и приключва абсолютно всичко. Ето го и Celebration, много интересен Celebration. Всичко приключва за Черно море 10 минути преди края на матча. 3 гола разлика и ЦСКА наистина отиват комфортно на върха в българската FBET лига. Какво се случва с защитата на Черно море? Последните няколко сезона, откакто се помня, знам, че Черно море е един от най-стабилните отбори в българската FBET лига, ако става въпрос за защитни действия. Така е приключил матча без повече положение, но ето го и треньорът Александров на ЦСКА. Ето го и Илиев, който наистина не може да повярва, че губи с такъв резултат. Предния кръг, между другото, само ще ви напомня, че предния кръг Черно море загуби от Спартак Варна, ако не се лъжа. С 3 гола разлика. Нещо такова. Не съм много сигурен, поправете ме долу в коментарите, но това, което мога да ви гарантирам е, че ЦСКА този сезон наистина ще са много голям конкурент на Левски за титлата. И отново ви показвам класирането в българската FBET лига след този матч. Ето го класирането. ЦСКА на първа позиция. 5 мача, 4 победи и 1 равен, без загуба. Те между другото са отбора, който са отбелязали най-много голове. 13 гола в 5 мача. Допуснали са 6 гола, но в крайна сметка много добре играят. Доста атакуващ футбол и ми харесва начина, по който играе ЦСКА. Това е, хора. ЦСКА разби отборът на Черно море.